Здравейте хора в поредното видео. Много е готино, яко, но има едно нещо. Само че днеска моят приятел Сашко го няма и затова трябва да ви запозная с нов приятел. Но преди това, like and subscribe, абонирайте се за камбанката, пишете долу в коментарите и не се абонирайте само за мен, а и за негеймър. Сега ще ви запозная с моя приятел Домино. Той е много добър. Здравейте, деца! Аз съм Домино и днес ядох много хамбургери и за това